Тази година сме изложили система, която вече е закупена и трябва от тук да замине директно в Сливен. Тя е конструирана за тях, но много добре представя какъв е подхода и как изглежда едно такова съоръжение, защото за хората е много интересно преди да го видят. Казват какво точно е. Истината е, че всяка една система, която ние предлагаме, тя е по индивидуално задание и тази система, която е тук, много трудно би напаснала някъде другаде. Тази система е за пречистване на сондажни води със съответните замърсявания, които има там, и то е конкретно предложение за тях. Но всъщност това, което ние предлагаме, е точно индивидуално решение. Напоследък с много голям интерес и с много добри резултати въвеждаме системи за пречистване на повърхностни води. Лекцията, която представяме тук и нашите партньори от испанската фирма, е точно за пречистване на повърхностни води, защото колкото повече климатичните промени намалят водата въобще, толкова повече намаля и водата в сондажите и в кладенците. И за съжаление доста по-устойчиво остават повърхностните води. Ние имаме много добро предложение, което работи вече в птицеферма тук в България, за пречистване на вода от язовир, където имаме много добри резултати и самия производител дава така изключително добра референция. Изобщо целта на нашата фирма, нашия слоган е биосигурност. Нашата задача е, пречиствайки водата, тя освен да стане годна за консумация от животните, да стане и безвредна и с по-малко рискове от заболявания. Изобщо всичко, което предлагаме тук и всички наши идеи за напред са свързани именно с това. Биосигурност, опазване здравето на животните, оттам на хората и по-добри резултати във фермите. Това са системи за пречистване на вода, които са разработени по модулния способ, за да могат да работят по-лесно. Ние работим както за износ, така и за страната. Модулните инсталации по принцип могат да бъдат разработени за всякакъв вид вода. Както подпочвена, така и повърхностна, дори и за морска вода, тъй като на световно ниво всякакъв вид вода би трябвало да бъде пречиствана. По принцип етапите са свързани с модулния характер на тази инсталация. Първото, което бихме искали да проучим, е произходът на водата и да получим пълен анализ на нейните характеристики. След като получим тази информация, я препращаме на проектантския екип в Испания, за да бъде направена симулация и след това проектиран модела на инсталация на място. След като имаме конкретен клиент и сме разработили проекта, му го изпращаме. Ако се споразумеем относно инвестицията, инсталацията се проектира изцяло от нас, така както сме я представили в фабриката на Медиагуа в Испания. И вече готова бива изпратена напълно монтирана във всяка страна, включително България. След като пристигне на място, тя вече е минала изпитанията. И клиента единствено трябва да ни осигури електрическо захранване и тръбопровода, по който ще пристига водата. След това един екип от испански инженери в сътрудничество с екипа на Тихонкс отива на място. Проверяват дали всичко е така, както трябва да бъде, и пускат в действие инсталацията. След пускането в действие можем да се споразумеем за месечен или годишен надзор за проследяване правилното функциониране на системата. Да не пропуснем, че ние изпращаме и цялата документация с техническите параметри и съответните надписи, които гарантират качеството на нашия продукт. В Испания имаме сървър, чрез който инсталацията може да бъде интегрирана в системата, така че да може да бъде проверявана дистанционно. И по този начин екипът на нашата фабрика може да отстрани всяка евентуална повреда. Пречистената вода от една страна не само изпълнява изискванията на Световната здравна организация, но и ги подобрява. Тя е много по-ефикасна при усвояването на витамини, на хранителни вещества и микроелементи в сравнение с други води, които не са били така добре пречистени.
В България в сътрудничество с Tinox Engineering сме изпълнили между 20 и 30 модулни проекта за жилища, за болници, в земеделието, в животновъдството и други звена, свързани с селското стопанство. Естествено, всяка инсталация е била адаптирана към различните параметри във всеки конкретен случай.